И коста хора, аз съм Българин геймър и както виждате днес играем играта на PewDiePie. Вау, само секунда да намалим малко звука. Какво стана? Да. Готово. Нещо бъгна играта. Така, при малко качих епизод на Clash of Clans в YouTube, може да го видите в моят канал. За тези, които са се абонирали. Играл съм и преди тази игра. Там, ето отгоре имаме гледания, абонати. Както виждате. Така, началото е малко скучно. Така. Началото е много скучно. Това искам да кажа. Тук имаме един чест. Така. Готов съм. И сега освен да си купя още едно такова нещо. Да. Сега да видим къде ще оцелим. Не, защо? Много пада. Да. Guys, не дай чува ни шум. В началото. Така, този урел се хваща. За тези, които не знаят. Айде хора, да ти дигаме левел. Левел съм. Ето тук изпитвам. И сега, само секунда. Да, хора.
Това ще бъде за този епизод. Ще идем на 1-2 левела без вас. После ще ви покажа какво е станало. Защото иначе не е интересно. Пишете в коментарите. Знам, че никой няма да пише, но все пак пишете в коментарите и давайте идеи на какви игри искате. Аз снимам за телефон. Ще снимам и за компютър. Очаквайте, тъй като не е петък, очаквайте събота и неделя видеа на компютър и от време на време видеа на телефон. Ще се опитам да не ви лишавам от клипове, само събота и неделя може би ще има видеа на компютър. През седмицата може би ще са на телефон, но не може би, ще е така. И от тук, както виждате, може да се разширяваме острова и така хора, нещо интересно. Играта като цяло е забавна, целта е да се развиваме, да купуваме работи, да събираме абонати, гледания, пари, така. Отгоре пише левел, както глеждаме. Снимам с програмата Mobizen, тъй като телефона ми е Samsung. Програмата вече става Mobizen for Samsung. И така хора, смятам това за този епизод. Аз бях Българен геймър, видяхте играта на PewDiePie и на следващия клип. Чао, чао!